Ние, помняйки себе си, вървим напред. Колко хората, които не носят миналото, това, което са, могат да вървят напред. Но когато това е преосмислено през погледа на литературата, има едно друго послание. Нека да започнем с това, че за тази вечер получихме един интересен и много ценен поздравителен адрес. Моля ви да го прочетете от него превъзходителство, посланника на Сърбия в България.